да покажем, ето там, местността Четърлъка, мечка с 3 мечета. Излезнаха на колегата Васил. Колко голема беше мечката? Мечката около 100-120 кг с 3 мечета по около 50 кг. Черни с бяло на гърдите. Значи историята е следната. Почва да се пукат кони. И кога се обръща, колегата Васил вижда мечката го гледа. И вика, 2 мечета се бутнаха в нея. И след малко и трето мече изкачи и той, хайде, вика, заминавай си, отивай си. Добре, и трите ли мечета имаха бяло на гърдите? Не, само двете първите, третото е било черно, а мечката е на цвят. Ето тук може да покажем кучето. Ето сето... Цвят източно-сибирска лайка. Източно-сибирска мечка. И общо това най-добрите гоначи с най-добрите кучета, мечкари, не ни е